И здравейте хора, аз съм Ефена Хикс. Днес ще играем на тази игра с Бен Хикс. Не знам що... Улала! Не е зле Бен Хиксчето. Добре. Значи така ли се кара? Ясно. И какво? Уау, ужас. Аз тази игра не мога да я спана. Ужас. Аллах Акбар! Как ще умра? Rest in peace! Бум! Мога ли да карам нещо по-бързо? Какво? Давай! Ghost. This forever. Аре, Стоп! 3000, братко! Не! Трепак се, бе! Какво? Завърти го, стоп! 3. Айде, бе! Бум! Моли! Пак ли толкова се ужас? Бам! Съкръста! 17 000. Не. Още не го приемаш. Добре, бе, човек. Как? Не мога ли да се преобръщам нещо? 500. Rest in peace, бате. Дай му! Не, бе! Не му давай! Ти ако ще му даш, тъй по-добре да не му даш. Не му давай! Дай му! Дай му! Дай му! Дай му! 22 000. Какво искаш от мене, бе? Arresting. Трицераптос. Нещо... Какво? От начало. 7000. Не. Не, бе, как се отрепеш, бе? Дай, почвам го от начало пак. Хора, вече се стягам. 6000 нещо, добре. Приемливо. Недостатъчно. Айде, бе! Лошо ми стана направо. С колко трябва го мина това ниво аз? Дай! Браво. Да Винчи! 19. 22 000 пак. Вау! Добре, яко нацина тук нещо не трябва ли да стане? Добре, давай. Мога да съм с скейт? То това друга игра е, не бе. Добре. Колко ми трябва? Не, чакай, искам да го пребоядисам.
Бум! Не знам. Червеното беше по-добре, ама... И синьо е доста яко. Дай му! Щом се струва, че сега съм по-бърз. Мале! Братко, шупя ги. Освен главата си, друго няма да щупя. Континентал! Гати, фейл. Фейл. Какво направих, бе? Аллах Акбар! 23 за първи път, ужас. Силно! Силно! 8000 рекорд! 5000 не е рекорд! 2000 изобщо не е рекорд. Не, бе! Оплаших се! Айде! Бум! Бум! 23 000. Дай, момче! Сокър става. Какво? Добре, 28. Май трябва да направя 40 000. Нещо такова. 40 000 ли, бе? Добре, хора. Ще пробвам нещо друго. Какво? Не, бе. Бум! Какъв то трико е? Аз искам нещо ново да пробвам. Добре, хора, това ми се да е всичко този клип. Надявам се да ви харесал. Абонирайте се за мен и чао! Хабум! Ето ти е, вау! Run, boom.